Настоящите мажоретки от град Панагюрище, също възпитаници на Мария Бензарова. Прекрасните момичета, които 3 години са мои модели и представят моите прически, и сладкопойните Виолета Славова и Йордан Писов. Само след 1 година начинанието бе подкрепено от ОДЗ съмишлениците се присъединиха още детска градина Дъга, град Пазарджик с директор госпожа Татяна Атанасова, професионален танцов състав Чудесия с хореограф Таня Димитрова и представителен танцов ансамбъл Албена към младежки дом също в град Пазарджик с хореограф Елена Велева. Благодаря ви! За мен е огромна чест, че поканата ми бе приета и от топ-клавиора на България, госпожа Вили Буршукова, мисля, че още няма в залата, но я очакваме, и Асен Налбантов, майстор-фризьор, който също ще представи една много интересна шоу-програма и такова нещо със сигурност не сме виждали. За моя голяма чест е тук Ирена Илиева, която аз страшно много уважавам. И предполагам, има още много хора, които няма как да изреда, но всички много ви благодаря за присъствието. С голямо желание се присъедини и Стефан Стоилов, поп-изпълнител. Били Хлапето също е в тази зала. Той е хип-хоп изпълнител от музикална компания на Графа. И изненадата, черешката на тортата е мотоклуб Фрей. Не мога да го кажа, съжалявам. Ще видите накрая. Пламъкът така прерасна в огън. Огън, който в този момент осветява тази зала и топли сърцата ни. Специални благодарности и за кмета на община Пазарджик, господин Тодор Попов, за разбирането, подкрепата и щедростта, с всичко, което той направи за града ни и за хората. За това за 3-ти път да реализирам идеята си. Той доказа, че не може да бъдеш успешен градоначалник, ако не си преди всичко добър човек. Благодаря от сърцето, господин Попов. А сега ще се насладим на най-малките участници, пъстри, цветни, като след пролетния дъжд, децата от детска градина Дъга и техния моряшки танц с хореограф Ваня Александрова.
his face. There it is, my place. Someone else wins the race. No, I gave up. Today is not my day. But then take a deep breath and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy. Just run, because it's time to go. Have fun and let the whole world know. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, and life can be so easy. What can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua. What can make you sing? Take it and you win. What can bring you joy? Oh, Chihuahua. Chihuahua.